What the fuck? Здравейте на всички, добре дошли в канала ми. Днес реших да направим Оми Тиви най-накрая. Завръща се. Колко време? Преди да започнем, искам да ви разкажа какво се случи през тези 8 дни. Всъщност, смених два лаптопа. Два лаптопа, защо ли? Защото другия не ставаше за снимане и го се прецаках. Струваше 279 цената му беше, а този беше 379 на Asus си взех, защото аз имам такъв модел от доста време, но този е по-нов модел. Също е нещо подобно като телефон, но за снимане е добре и за Roblox таки някои игри става, но мен само ми трябва за работа. Въпреки това, смених си лаптопа. Това ще ви кажа най-накрая вече и най-скоро време ще има и стримове. Трябва да свикна, защото не съм свикнал, защото днеска го взех и реших да снимам вечерта и направо да го кача, да го видите още утре, т.е. днеска. Ще го кача и ще качвам през 1-2-3 дена. Ще снимам комбинации, ще ги качваме и така, да са кефите всички. Значи да ви започна първо с историята. Откакто отидах да взема лаптопа, забравих си имейла, забравих си абсолютно всичко да изтрия. Представете ли, всичко забравих да изтрия. И жената хубаво, че погледна в Сатурна, отидахме и тя погледна всичко, вика, всичко ти е там, не мога да ти го взема. Вика, ще отмине 2 часа, докато се смени парола, всичко, докато се махне, затова вика, по-добре вкъщи. Изтрий всичко и тогава се връщай. И той късно стана, реших днеска да отида. Днеска отидах сутринта, станах рано-рано. Отидах с баба ми всъщност, защото към нейното име се пак. Отидахме Сатурна и познайте. Отидахме вече спокойно, повариха всичко. Като го върнаха, дадаха ми парите, особено дадаха ми парите, все пак и плюс гаранцията. Но този път взех без гаранция, защото беше скъпа, още по-скъпо беше, затова 400 и 200 нещо такова беше. Нека е там беше. Не, 420 беше. Да, точно така, 420 беше. Затова без гаранцията реших 379, защото аз все пак, ако има нещо, аз имам един познат, който може да ми ги оправи, затова не ми трябва и гаранцията вече. Този лаптоп, казвам ви, Asus е много добър, особено за снимане, никакви програми не съм използвал дори, особено тук ме чувате от микрофона. Ето го чувате, настроил съм си микрофона, само трябва да настроя слушалките, но не видях откъде трябва да се настроят, но ще видя и тях. Затова приятно гледане и ви желая успех. Да започваме. Ох, трябва да сме чакали в България. Отиваме в България, айде. What the fuck? Ко гледаш, бе? То колко ме гледа, бе? Лягай си, брат. Засиваш. То заспива, батко. То заспива. Кой бе? А? А? Ей! Fuck тя? What the fuck, брат? То сме скипна. Чай, то го скипна, брат. То уже заспи още малко. Така. Ей, що го скипнах? Нищо. Ще има някой сега, няма да скипвам вече. Така, оставам си ръката. Дай, вижте, скипвате. Оставам си ръката, ето вижте. Нищо не правя. Хай! Гутун дия? О, възмахсто? Аз не го скипнах, вижте ръцете ми са тук, аз не го скипнах. Той ме е скипнал. О, братко, ста. Да, чуваш се, братле? Супер, супер, супер. Чувам ли се и аз? Да, бе, ти перфектно се чуеш. Защото си купих нов лаптоп, затова те питам как се чува. Мен някой път камерата ми фаща като микрофон и на той ще... Така ли и при мен така, братле, също се случва. И като започне От така и настройките. говоря и... Всичко от настройките, копеле. Всичко просто се пъртаква.
Да, е, брат, съвсем. Нищо е, брат, реших да подсъкам малко и да поснимам, защото става месец и не съм снимал OMTV за това. А ти какво снимаш? Еми, снимам OMTV за сега, иначе качвам им песни, но реших да снимам OMTV. Супер. YouTube ли? Да, YouTube, братле. Искаш мога ми го прачи? Еми, хубаво, искаш да ти пратя канала ми, да видиш. Да, да, да. Ето, пращам ти го. Какви игри играеш? Ами, най-много обичам Fortnite да играя, GTA 5 също. Аз Fortnite не съм играл. Така ли? Бая време, от 2-3 месеца сигурно. Трябва да играеш, братле. Това ми е канала. Ще излезе веднага. Сега ще видим. Да, ако не ти излезеш, ще ти дам това описанието да влезеш направо. Видя ли ма? Е, супер, брат. Може да се абонираш. Утре се очакваш веднага, защото не съм качвал от... Да, да. То съм също семейство Александрово канала, но не излиза тук. Да, да, да. Яко, нали? Да. Да, всички ми викат, че е много яко име. Да, брат, и аз съм кефе на името си. Наистина, един мой приятел ми казваше Александрово оттам. Да започна. Аз също се казвам Алекс и Александър откъде, викам откъде му дойде това име. Да, между другото яко ми. Добре, брат, ай успех, утре ще се видиш. Да. Чао, легенда. Айде, чао. Един пекан беше. Ко става, брат ми? Той ме скипна кофе. О, бруда, вигец. Вигец, о, взя го от бруда. Вас, бруда? Бруда. Маскапшко? Я. Я? Я? Ich bin Kampfer, ja. Ich bin Boxer. Ja, welche Boxer? Ich bin Fighting. What? Скипна го! Защото пита кой бокс, аз не знаех на немска ка. Sorry, bitch. Дуклиш? Аха, до Зак Снайн. Коста! Той ме скипна кофе. Коста! Нищо. Спи ли ви са? Не. Ей, ми лека нощ тога. Мара, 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 влезе! О! О, извинявам се. Ан така, брат ми, на трактора. Дай му газ. Да му дава мръсна газ на трактора. Оп, Коста. Е, скипна му копеле. Брат, майте се спи, нали? Мхм. Спи му се на човека. Коста. Нищо. Ко правиш по ти време, малък? Не спиш ли? Не, само на 8. О, на 8 ли си? Ти не изглеждаш на 8, бе, братле. Изглеждаш на 4-5 поне. Как бе, аз просто не мога. Изчерпя да ви спокоя. Аха. Е, аз тук вече съм до там. Браво на него. Дай ще го скипна. Коста. И що той му заби. Да видим следващите. Коста. Ей, копеле. Deutschland, Deutschland. Wie geht's euch, Jungs? Gut, und dir? Oh, mir auch gut, Digga. Брат, как си? Коста? Ей, защо не скипна? О, Коста. Най-вече се усмиха. Коста. Ей, нищо, айде. То знае Beach Key, че го махам, да не ме скъпам в YouTube. Ай, бигет си, бро, о. Коста! Че да намаля, че като има шумове много. Оп, Коста! О, вигет стига.
Няма да ме говори за скипване. Око, ста, брат! Мацки има ли? Мацки? Няма, нали? Що не говориш, бе, братле? Окей. Okay. Той си знае. Аз говорих, той не говориш. Коста. Окей. Okay. Много пари имаш, дай малко пари, бе. От казиното, брат. От казиното ли, бе? Браво, бе, честито. Машина, продължай напред. Айде, брат, шукар, айде. Машина. Машинките печели пари. Браво на малкия, браво на тиграта. Тигра. Така. О, здрасти. Окей, скипнаме. Хай. Моя Алис, гля? Я, мия, ох. Вифи алита бис ту? Вифи алита бис ту? Wie viel Alter ich bin? Ja. Ich bin 18. 18? Nein. Bist du 18, Digga? Wow. Ja, ich werde in 2 Tagen 19. Hm. Ich habe 7 Tage Geburtstag, ich bin 18 auch. 8 Tage noch. Ja. Aber ich glaub dir nicht, dass du 18 bist. Ja, weiß ich, Bruder. Alle glauben mir nicht. Alle. Ja, ja. Welches Jahr bist du geboren? 2005. Ja, und du? Bis 2004. Du bist ein Jahr größer. Du bist mein Eltern. Aber du hast gesagt, dass du 2005 geboren bist. Ja. Kann gar nicht stimmen, dass du 18 bist. What the fuck? Как го излагах? Окей. Защо е скипа, копеле? Защо е? Що е кофере? Ама 2005-та съм роден всъщност. Не се шегувам, аз това му казах. Ама не изглеждам толкова години. Колко ста? Ей, с хубаво, че си скип. Защо е, човек? Защо е, кофеле? Защо ме скипваш, бе, брат? Защо е? Хай? Хай, бейби! О, Сокерес, брат ми! А, Сокерес! О, брат, любимата им песен! Да, брат, любимата им песен, човек. Много яка песен. Да, брат, брутален си! Нещо май го прекъсна, хора, а? Дай ще го скипвам хубавата. Тази песен ми е най-любимата. Признавам си, тази песен слушам доста време. Така да видим още някакви хора. Поне 2-3 да видим. Защото смятам да не е толкова дълъг епизод, за да бъде по-къс. Коста. Това ма скип на копеле. Сериозно ли, бат? За сериозно ли копеле? Сериозно ли, брат? Ман, дига. Ти, бе, бе! Ти изчез, бе, букук! Ето и ба, майката, ей! Коста? Нищо, брат. Нищо, брат.
Кое? Това ли? Не, бе, че отзаде ме. Отзаде ли? Това е нищо отзаде, това е картина ме копене. Не, бе, ни картината ме копене. Той ли, бе? Да, той. Той пише спортинг, бе, брат. Как пише спортинг, бе? Ем, брат, той е наобратно, няма как да го видиш, защото камерата. И какво е това? Ами това е за... за дигане, всъщност се казва. На български не го знам за това. Мускулите, мускулите. Да, за мускулите, да. Много яко да ти кажа. Брутално е. Е, скипна ме, човек. Аз не го скипнах. Махай се, бе, ей. След това кола, бе, човек. Айде, махай се, брат. Махайте го от колата, бе, тигри. А, мале, той човек е ненормален. Абе, махай ти го от колата, бе! Антибо Морков! Същата работа е TikTok. TikTok, брат. Тъп! Поста! Ей, копене. Коста! Е, окей, момичета. Коста, брат ми. Добре ли, брат? Цигарка, а? Супер, супер. Живи и здрави, братле. Има ли мацки? Биш чеки или тук на мацките? Ей, баси майката. Е, хай, бро, бигец. Я? А, махам го това, бе. Кома пица? Е, Коста? Мъжът ти май заспа? Опасен е. Хайя! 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 А, хуй абент, ди ох. Пенис абент, я. На български означава хуй пенис е, брат. А, особено български е и така. Коста. Абе, тия не спът ли малките деца, я, брат? Те стоят по ломи тивицата, бе, човек. Дъртио, заспиваш. Заспива дъртия. Коста, брат ми. Е, щом скипваш така е малко. Черно, черно, нямаш обхват. Ще скипвам. Оп, Коста. Е, нямаш микрофон ли? В момента снимам, да знаеш, в YouTube. Искаш да се видиш? Утре ще кача. Супер! Сега ще дам канала, може да се абонираш и утре ще се видиш. Заповядай! Ай, брат, живи и здрави! Така давах си канала на един. Коста! Защо е, брат? What the fuck? What the fuck? Коста, малкия. Ай, повечето скипват, бе, човек. И беше подарък от мене. Кое е, братле? А, ще я опитам кое е подарък, ама. Ай. Хора, ако ви харесало, това беше сега от мене. Ако ви харесало комбинацията, може да харесате и се абонирате. И очаквайте такива видеа. На другия ден ще кача пак и до скоро!